Хора, заради смотаният ми телефон. Почти нищо не снимах, ама нещо бе. Къде е този бе? Нали минал тука? What the hell? Ето я една селда. Са тъщи ме тръгам, като го няма из целия магазин. Аз не знам, даже не ме тръгвам хора. Къде сте бе? Играм криеница. Трябва да кажа, че ще му звънеш и затова играем. Къде се скрил бе? Хора, по-остане тука. Не е тука. Аз знам, че е много... Хора, той се снима. Добре, тичай. Правим обиколки. Хора, изморих се. Някъде натам. Проверих всичко. По-размена натам. Видях го няколко пъти. И го загубвам. Той си навсякъде като хищник. Нема го, той направо отишъл. Видях го. Ела тука! Ето видях го и той бега нам някъде. Видях го. Не. Тук трябва да е. Ама как обикаля? Обикаля като... Видяхме го няколко пъти. Има 5-10. Кой знае кой говори? Ако искате да видите къде се скрива, отивайте в канала му. Хора, ето го! Какво правиш тук, бе, хищник? Намирам ти и те загубвам. През много лош път. Да. Ето го. Добре. Тук е. Загубихме го пак. Загубихме го. Чакайте, че имам още няколко.